Така ли вечно ще се трудим и в робство в синца да измрем? Я вижте, братя, погледнете на ближните нам племена. От тях добър пример вземете, как си прославят имена. Станете, братя, ви станете, начало покажете ви и събите си запашете и помощ ще ви се яви. На помощ сърби черногорци с радост ще се затекат, а и от север храбри руси то с чаще да се появят. Докъде е мъничка змията, елате да се съберем, с крака да изтрошим главата, свободни да се назовем. Да стане лева наш балкански, от него вятър да повей, да полумесец отомански потъмен облак затъмней. Да си развием знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да ги над турски